Виждам те. Правиш всичко правилно. Грижиш се за всички. Списъкът ти с задачи е безкраен, но в него никъде не фигурира твоето име. Умората, която чувстваш, не се лекува с 8 часа сън. Защото това не е физическа умора. Това е изтощението на душата ти, която твърде дълго е била пренебрегвана от собствената си посока. Когато казваш «добре съм», а тялото ти крещи «не мога повече», промяната вече не е избор, тя е оцеляване. Спри да се извиняваш, че имаш нужда от себе си. Ти имаш нужда от промяна. И ако искаш да споделиш този път с нас, заповядай в нашата женска общност, която стартираме на 27 април в Viber. Ще сложа линк на групата отдолу под поста си. Очакваме те!